Здравейте! Марката Germain de Cappuccini е с история вече 60 години на пазара и до този момент най-вероятно познавате марката в частта лице, грижа за лице. Грижа за тяло все още не е позната толкова във вашата практика и на пазара. Затова този месец сме наблегнали на обучението и представянето на грижата за тялото в домашни условия, а не толкова за терапии, които можем да изпълняваме в салона. С това видео искаме да ви запознаем с домашната грижа и как да използвате домашната грижа на Germain de Cappuccini като добро допълнение към всяка една терапия и практика, която предлагате в салона. Защо пускаме този продукт на пазара? Това е продукт с ретинол, а знаете, че ретинола е във възход за грижата не само за лицето, но и за тялото. Витамин А или ретинола е съставка, която влиза в състава на все повече и все повече формули в козметичния бранш, които осигуряват същите подмладяващи ползи за кожата, както и за лицето, така и за тялото и осигуряват младостта, подмладяването, регенерацията на кожата. Включвайки го във всеки козметичен продукт, гарантираме успеха на продукта. Витамин А е най-мощният подмладяващ витамин, който в момента можем да използваме с много голям успех в козметичните продукти и в нашата практика. Предлагаме този месец една уникална комбинация между скулптуриращ, подхранващ крем и дрениращи хранителни добавки, които са добре съчетани за бързи резултати, тогава когато имаме задържане на вода, когато имаме нужда да получим повече енергия, когато имаме терапии, които са или в застой, или искаме да получим по-голям и по-бърз резултат. Тези продукти можем да ги включваме в рутинната си практика, която използваме, например, различни вакуумно-ролкови масажи или терапии. Можем да ги използваме в всеки един случай, когато използваме пресотерапии, пресология. Можем да ги използваме в комбинация или като домашна грижа, която да поддържа резултатите след някоя терапия, която е в професионална среда. Заедно с козметиката имаме и четка, която е за сухо четкане на тялото, която подобрява микроциркулацията и е хубава добавъчна стойност към продукта, която особено за клиенти, които искат и желаят и имат, разбира се, уменията и културата да се ползват, да си правят такива терапии в къщи. Това е терапия, с която можем да постигнем стягане на кожата, заглаждане на кожата. Имаме нощен продукт, имаме и дневен продукт, който попълва и подобрява резултатите от всяка една терапия. Ще ви представя терапията на Perfect Forms, която е с енергично, глобално ремоделиращо действие притежава. И тази терапия е професионална грижа, която може да постигне в всеки салон и във всяка практика. Използва вакуум като подсилване на ефекта. Иновативна формула, която има и мощно термично загряване. Може да се използва и в салони, които работят с високотехнологични устройства, но може да се използва и в такива, които работят единствено само с мануални техники. Мощен дрениращ ефект с мощно отслабващо действие. Резултатите показват, че е възможно да се постигнат до минус 12 см за един месец работа. Естествено, може да се използва и е препоръчително да се ползват и домашна грижа продукти, които продукти ще подсилят и ще категоризират, ще дадат по-категорични резултати в нашата терапия. Терапията комбинира 6 растителни екстракта, които имат липолитично и дренажно действие. Също така е прибавен кофеин, който улеснява елиминирането
на задържаните течности и токсини в веществата и криоактивни вещества, които загряват и много приятно създават усещане за свежест и благополучие след използването на тази терапия. Тази терапия е подходяща за 20 процедури. Продължителността на една терапия е около 60 минути. Пакета включва продукти за 20 индивидуални сесии, вакуумни турбички, които са 20 броя, вакуумни ленти, които се ползват многократно, връзки за вакуумните турбички и подарък този уред, който всъщност ще създаде вакуума в пластмасовите турби. Това е антицелулитен гел с локален ефект за проблемните зони. Там, където имаме проблем с локални масни натрупвания, може да се нанесе за по-интензивна работа и за решаване на проблема. Антицелулитното мляко, отново с глобален ефект, Perfect Forms, се нанася над крема, който е за локална грижа. Всеки тип кожа с целулит може да се използва като ежедневна грижа за сутрин и вечер, за постигане на максимален ефект и за поддържане на работата в кабина. Също така може да се използват и тези дренажни терапии, които са изключително удобни, изключително атрактивни за всеки тип кожа, който е с девитализирана структура. Терапия, която е подходяща за 3 използвания. Има 3 различни серума, които се намират в опаковката. Вариант чудесен за използване в домашни условия от хора, които са ежедневно на крак, хора, които са подложени на седяща работа, хора, които желаят да се грижат в къщи и след процедури, които, отново казвам, могат да бъдат различни вакуумно, ролкови процедури, пресология, пресотерапии, мануални техники за възстановяване след тежък работен ден, за усещане и за отнемане на напрежението на краката. Следващия продукт, който искам да ви представя, е Total Fit, който намалява подпухналия вид на тялото, оставя гладка и еластична кожа, оформя и усъвършенства фигурата, тонизиращо действие. Както виждате, той е двуфазен, преди използване се разклаща добре. Активните съставки в този продукт са нар, зелено кафе, плодовете на гората, центела азиатска, пипер, бреза. Растителни екстракти има от мака, от червена боровинка, мишитрън и лимон. Както виждате, малките балончета са част от двуфазната формула на продукта и те осигуряват ефективно действие в борбата с целулита. HD липоконтрол, който таргетира редуцирането на целулита като гел за тяло. Антицелулитен продукт с целенасочено действие е и стимулира и помага да обработваме най-устойчивите натрупвания, характерни за упорития, твърд и компактен целулит. Целулит, който обикновено се отлага по корема, по бедрата, седалището и паласките. Фрагментира най-устойчивия целулит и насърчава изгарянето на мазниите, въздейства директно върху преградите, които свиват и уплътняват зоната на целулита и стимулират елиминирането на мазнини. Какво постигаме с този крем? Разрушаваме упоритите натрупвания, липолитично действие има, отслабваме в зоната на нанасяне на продукта. Действието на този продукт позволява дренирането, източването на масната клетка и намалява фиброзата и подобрява микроциркулацията в областта на нанасене на този продукт. Един уникален, иновативен продукт, който е предназначен за онези зони, които са свързани с хормоналното натрупване
и с натежаването и в менопауза или тогава, когато имаме хормонални изменения в тялото. Това е продукт, който е създаден за работа в зоните на корема и паласките. Уникален продукт, който наистина работи и всъщност ние вече го пробваме и знаем, че действието е реално. Продуктът е интересен за домашна грижа, не е професионална терапия и това е първата серия, която прави Жермен де Капучини, която е насочена към хормоналния статус и хормоналните изменения и проблеми при нас, жените. Работи и се бори с натрупванията в областта на корема и талията, които са предизвикани от хормонални промени и в зряла, и в не толкова зряла възраст. По-финни са и стегнати като визия изглеждаме, добре се съчетават отново с всякакви терапии, било то апаратни или мануални, които изискват поддръжка в домашна грижа. Революционна технология е за възстановяване на активността и младостта на кожата. Активните съставки са комбинация от натурални такива, които могат да действат срещу натрупванията, породени от хормоналните промени. В състава на този продукт влизат екстракт от водорасли филаканта, кофеин и силанол. Екстракта от водорасли е революционна иновативна съставка, чиято цел е да изпълнява липолитичната функция, която екстрадиолът е престанал да произвежда в адипоцитите. Няма странични ефекти, не предизвиква хормонални промени в организма и не е доза хормони. Тоест, това не е хормонозаместваща терапия, която да съдържа компоненти, от които да се притесняваме. Кофеин осигурява липолитичния ефект на продукта, диуретик също така, който извлича задържаната течност и увеличава топлината в третираната област, подобрява съдовата пропускливост и има мощно дефилтриращо действие, което позволява и улеснява изхвърлянето на задържаните течности в зоната. С кофеин и силанол се получава значително увеличаване на бионаличността на кофеина, подобрява неговата стабилност и ефективност и позволява освобождаването постоянно във времето и по-добро усвояване на кожата. Гелообразна структура, която лесно попива и лесно се нанася. Ако закъснеете, евентуално не реагирате веднага с появата на стрии върху вашите клиенти или върху вас самите, тази специфична зелена коригираща емулсия, свежа и лека, нанесена върху червени стрии, позволява да се намалят скорошните стрии и да се забави растежа им. Съдържа комбинация от естествени съставки, които помагат за успокояване на зоната, преструктурират и изглаждат повърхността на кожата, като увеличават плътността и изтегнатостта й. Този продукт може да се комбинира с отново апаратни процедури, които могат да бъдат микронидалинги всякакви, може да се комбинира и с радиочастотните микронидалинги, като се спазват правилата за отстояние и използване на продуктите, като продукт, който може да реши и да подпомогне действието на основните ни. Този продукт намалява възпалителния процес в областта на нанасене, както върху стрията, така и на околната тъкан и използва силата на екстрактите на плодовете и лупеола. Това са екстракти, които инхибират ензимите, които разграждат влакната на еластина и колагена в кожата и същевременно стимулират синтез на нов протеинови влакна и възстановяват баланса на състава на извънклетъчната матрица и укрепват дермално-епидермалния съюз. Следващия продукт, който искам да ви представя, това е превенция на стриите и едновременно с това стягащ крем. Продукта осигурява на кожата еластичност и хидратация и укрепва нейната възстановителна способност и качеството й, за да предотврати появата на стрии. Създаден продукт за тяло, способен да реши два тясно свързани проблема, които са стриите и отпуснатостта
на кожата. В състава на крема са съставки, които са отново от растителен произход и са биосъвместими с кожата. Екстракт от плодове на шизандра, който е концентрат от активни молекули, извлечени с биотехнологичен процес от плодовете на шизандра, които моделират специфичното съдово и неврогенно възпаление. За целта се съюзява с друга съставка лупиол отново, която регулира различни молекули, участващи в възпалението и разграждането на извънклетъчния матрикс. Екстракт от морски планктон. Лупиола е екстракт от семена на бяла лупина и стимулира биосинтеза на висококачествен колаген, за да се бори по-добре с появата на стрии. Това е продукт, който е много подходящ за нас, работещите по цял ден на крак или седнали. Това е криоспрей, който има естествена формула, която е разработена специално с мощна комбинация от съставки. Разработена е за бързо успокояване на тежали крака. Съдържа комплекс от етерични масла и стимулира и активира микроциркулацията на кожата. Спомага за намаляване усещането на тежест и умора в краката и за облегчение на релаксация на тежките крака. Също така е много добър продукт, който можем да комбинираме и при клиенти, които идват при нас, било то на терапия за лице или за тяло, които се оплакват от тежест в краката, в пръстците, в подбедрицата или долу в стъпалата. Бързо, моментално действие, което освежава и придава онова усещане за лекота, от което се нуждаем в такива моменти. Подходящ продукт за лятото. За лятото, особено за хора с разширени вени или с венозна недостатъчност, при които наистина краката много тежат, много горят и това е моментално облегчение. Продукт, който може да влезе в ежедневието буквално на всеки един от нас. Искам да ви представя, колеги, една терапия, която е за домашна грижа, която е от серията на Oil Phytocare. Терапия, която дренира, полира, създава луксозно преживяване, качество, което можем да намерим в лукса, можем да намерим в онзи комфорт, от който се нуждаем след тежък ден и можем да предлагаме на нашите клиенти с сигурността и увереността, че им предлагаме качество и лукс. Това са продукти, които са за домашна грижа и съдържат в себе си скраб, масло и финален крем, който е с блестящи частички и допълва този луксозен елемент. Заедно с лукса и качеството на кожата можем да очакваме и ще подобрим еластичността на кожата, подхранваме дълбоко кожата и осигуряваме младостта, регенерацията и изглаждането, които са характерни за напредването на възрастта. Предпазваме от стареене, имаме механично ексфолиране, което е в серията. Активните съставки в тази серия са масло от бреза и органично масло от семената на боабаб. Имаме укрепващо, противовъзпалително действие, което увеличава синтеза на колаген. Това е серия, която е предназначена и я използваме основно при много дехидратирани, сухи кожи, които имат нужда от бързо възстановяване на хидратацията и водно-липидната мантия. Крем за тяло, който се нанася много лесно и се абсорбира бързо, въпреки че е кремообразен и плътен продукт. Няма мазен ефект след използването и позволява да се облечем почти веднага. Може да се предлага на клиенти, които имат нужда от възстановяване на суха, дехидратирана кожа след плаж, след излагане дълго и продължително на
слънце, може да се предлага и на хора, които ползват много соларни съоръжения. Идеален е за лакти, ногти, колена, пети, които са напукани, които имат много бърза нужда и са в крещяща необходимост от възстановяване на влагата. В тази серия имаме скраб, ексфолиращ, имаме масло, което е за след скраб, и тоалетно мляко, ако тялото или кожата позволява малко по-деликатни грижи. Масло от карите, бадемово масло, витамин F, палмово и ядково масло е в съдържанието на тази серия. Серия, която е силно препоръчителна за летния сезон, даже и за не толкова сухи и дехидратирани кожи, но кожи, които са претърпели слънчево излагане или даже и след плаж, е много добро решение за домашна грижа. В духа на предстоящото лято, което предстои пред нас, искам да ви представя една страхотна серия, която е Sperience, която комбинира в себе си полъха на морето, на цветята, на ароматите, които са характерни за лятото. Терапия, която е основно за работа в кабина. Терапия, която съчетава в себе си дъха на Средиземно море, дъха на лавандулата, на какаото, на шоколада, на меда. Терапия, която ще събуди сетивата ви и ще създаде желание за експерименти и за нови приключения. В състава на тази терапия е залегнало основно желето от зелен чай и желе от черен чай. Това са две терапии, които може да се изберат според нуждата. Желе от зелен чай, който се съдържа в тази опаковка, е ексклузивен продукт за масаж с приятна медена текстура на базата на черния чай, който осигурява на кожата еластичност и максимална мекота. Отличава се с богато съдържание на тиин и минералите цинк, калций, хром, магнезий, манган, желязо, калций, фосфор, флуор и алуминий. Притежава антиоксидантно действие и насища кожата с минерали, успокоява и стимулира, подпомагаща възстановяването на загубената жизнена енергия. Терапията, която е с черен чай, желе от черен чай, е на базата на екстракт от зелен чай, предназначено за специално за масаж, което придава изключителна еластичност и гладкост на кожата. Съдържа екстракт от зелен чай и черен чай с много антиоксиданти и противовъзпалителни свойства. Предпазва кожата от стареене с текстура с кристално маслинено-зелен цвят, който се топи върху кожата при масаж. Това е серия от Time Expert Radiance C+, която познавате много добре от терапиите за лице. Тя е продължена в терапия за тяло. Основната ѝ съставка е чист витамин С, който да подготви тялото за предстоящите слънчеви и солени дни, които ни чакат на плажа. Терапия, която е с мощно антиоксидантно действие, с мощно стягащо действие, тъй като витамин С в тази си форма, абсолютно чист, 100% чист витамин С, се добре общува и добре стимулира колагените и еластините в тялото. Подходяща е за преди плаж, подходяща е след плаж. Терапия, която лесно се изпълнява в кабината, лесно се работи с нея. Терапията е подходяща за повече от този комплект за професионална терапия е подходящ за 15 процедури и заедно с него може да се продава домашната грижа, който е от същата серия, витамин С, крем, който при закупуване на домашна грижа получавате още един 100 мл удобен за пътуване продукт. С това приключихме представянето на продуктите за домашна грижа, основно за домашна грижа и терапиите, които може да се изпълняват в салона. Тези терапии и тези продукти могат да се комбинират с всичко, което правим в салона, с апаратни процедури, с мануални техники
чудесно допълнение за подпомагане на нашата работа като професионалисти. Може да намерите цялата информация в нашата затворена Фейсбук група. Също така ще ви изпратим допълнителна информация с нашите месечни предложения, с които подробно ще се запознаете, както и може там да намерите допълнителна информация за съставките и протоколите за работа с продуктите, които предлагаме в професионална грижа, и да се запознаете с спецификите на продуктите и на козметиката за домашна грижа.